понеже вече съм на едно кръв от този дефицит. Горе-долу съм около 2500 калории дефицит. Що не е, на кой не са му нужни ръце? Мартина, тук ще тренем с Мартин, няма микрофон, тъй че няма говорим, но мога му видите поне хубавата физиономия, хубавата физиономия. 9 седмици преди състезание. Лекичко. Добре, давай още едно. Коста, Ютуб. Не сме се виждали от Дубай. Мина седмица, предполагам. И вече сме в Русенска област. Град Русе, България. Валката е зад камерата отново. Добре дошъл и на него. Той дойде за няколко дена тук, понеже в момента малко кемпа ще е разделен на посоки. Между другото, така че Търново искаш да го видиш. Може да дойме в Търново за тренировка, защото знам хубава зала има там. Тренирах, така че може. Излях се ефедрин, моят тим, да направим една тренировка в Търново. Тъй, че този клипкът е качен, може би, който се интересува, кога ще е тренировката. Кога да направим тренировката на чай? Днес сме понеделник, а ще отидем в Търново за тренировка, ще е четвъртък. Което четвъртък се пада, ако се пада четвъртък? Се сме в Търново, тренираме рамо и ръце. Защото е... Не. Да, гръб и рамо, но... Ай на 10 мога да се пуснем до Търново. Да. В мен това, тази инжекция, която виждате, това е ефедрин. Понеже вече съм на едно кръв от този дефицит. Ако трябва да бъда честен, никой не трябва да прави такъв дефицит като моя, понеже аз съм 7 седмици преди състезание и вече съм... В сравнително това, което видяхте в Дубай, в момента е по-напреднал стадий. Реално влизам много бързо във форма и дефицита ми аз го сметнах. Горе-долу съм около 2500 калории дефицит. Не съветвам да правите такъв силен дефицит. Особено ако сте натурален атлет. Ако сте натурален атлет, 2500 калории дефицит, ще загубите мускул със сигурност, ще сдухате. Няма се чувствате добре, както и аз не се чувствам добре на този дефицит. И няма да е нищо хубаво. Та, съответно, имах няколко дни на дет бях бърнаут, но днеска съм тогава да окей, имам висок ден. Имам 600 грама въглехидрат днеска, докато по принцип съм на 150 грама в ниски дни, 250 грама в високи, което за мен това е нищо. Да, днеска тренираме дърпаща тренировка. Днеска имаме тяга и сме и съм 6 седмици преди състезание. Реално, последната седмица даже не боря, ще кажем, че са 5, защото последната седмица е обезводняване. Тогава трябва да си готов. И ако не си готов, тогава лошо. Та пия се при воркаута, аз и доста стимуланти в момента на гълън, за да оживея. Реално съм на 25 мг юхимбин сутринта, на 100, вече го качка на 120 микрограма клембутерол, което е доста. Хормона още го държим, хормона ще бъде изваден, може би, другата седмица. Т3 имам Т4 и съответно ефедрин. Сутрин преди кардио слагам половина пулка, което е 25 мг и преди тренировка по принцип зависи. Днеска сложих, излях си малко с ампулата долу и сложих около 40 мг се сложих. Доста стимуланти. Имам проблеми с спането. По принцип съм бил и на по-висока стимуланти, съм нямал проблеми с спането, но този път съм на друга основа. Този път съм на възоснова на глад и на преумора, може би, но със сигурност не на стимуланти, защото аз съм прибит и нервната ми система вечерно време е доста пусната, но лягам и е много топло. В смисъл, в Дубай пак не беше топло, но в нас нямам климатик, без климатик съм и е топ. На първия етаж съм малко по-хладно, но все пак пак е жега и не съм спал не знам колко нощи както трябва. Та не е добре положението. Но за сметка на това, нещо, което съм отбелязал, е, че перформанса на тренировките ми не е паднал. Съответно, нощи правих шолдър прес с 63 кг дъмбели за 7 бройки, което е държа силата. Правих мъртва тяга с 220 за осмица, което такова беше и в Дубай. Даже в Дубай направих 7. Можех и повече да направя този ден тук, като направих 228, просто не исках да се изфорсирам. Тренировките са ми забавни, понеже фърнам тук там е някой друго нещо, разнообразявам. И да, като цяло тренировките вървят добре. От този аспект е окей. Okay. Има някои други неща, които не бяха добре, но тези други неща няма да ги говоря на този етап. Тези други неща ще ги говоря, когато приключи това всичко, защото не мисля, че в момента е момента да ги говоря. Ще стигнем до там. Да ви е интересно. Така, както казах, пия спри воркаута и отиваме да разбим гърба. Марто, малкият ми състезател, е възможно да е там. Той ще тренира с мене, всъщност. Дали ще е в клипа, дали ще говори той, не знам, но да, Марто ще е там, така че сме двама, които ще тренираме. Надяваме се да не е много пълна залата, за да може да снимем малко повече, понеже отиваме в 5 часа, всички свършват работа и нашата зала горе-долу са пълни в 5 часа. Така че се надявам някак си да оцеля не толкова пълна зала, да имам късмет. Виждаме се в 3 сет Русе. Само си направи интро workout шейка. Нищо не се е променило, абсолютно и също държим. Имаме 30 грама въглехидрат по време на тренировка, 25 от който го приемам от цикличен декстрин.
и 5 грама имам в моите електролити, които използвам. Просто са добавени от декстроза и от кокосова вода. Кокосовото дама електролити. Та, слагам един скуп от тези електролити също. Вътре имаме малко потасиум, магнезиум и прочие. Слагам глутамин, който ми още добави. Слагам глутамин, 10-15 грама. Понеже това, което забелязах в момента, пия по 40-50 грама глутамин на ден. И дайджестиона ми е on fucking point с толкова глутамин. Това е марката, която използвам. Това е реалната марка. Работя с HD Muscle. Това е. Проблема е следния, че те още не шипват Европа. Ако шипват Европа, когато ме питате, Валка, какви добавки се взема? На коя марка? Коя марка е хубава? Ще ви кажат HD Muscle, защото не са хубави. Въпросът е, че не съм ги рекламирал досега в българския ми канал, защото не шипват Европа. И ще почнат да шипват следващия месец. По план. По план трябваше юли да почнат да шипват, но юли успяха да отворят английския уебсайт, защото те не шипваха и до Англия. Това е канадски бранд. Нико Окаре. Към тях има големи атлети, те са ми колеги, но за момента само чакаме да разработят и европейския сайт. Разработят ли го, ще направят всичко възможно, дори да направят дистрибуция на тях в България. Защото марката наистина е хубава, доволен съм от всички продукти, особено протеините са много вкусни и са много изчистени, имат едни от най-изчистените протеини, в смисъл от към, слагам си 8 грама креатин също вътре, 30 грама аминокиселини, 15 грама глутамин, 30 грама въглехидрат от цикличен декстрин, 25 от цикличен декстрин и 5 от декстроза. И това го пия по една тренировка. Нещо, което държа да имам до края, до абсолютно до края на подготовката, е въглехидрат по време на тренировка, защото този въглехидрат по време на тренировка ме вдига доста. И не че ме вдига, но по-точно не ме сваля. Тоест, държи ме продуктивен и не отпаднал през цялата тренировка, което това е идеята. Относно HD Muscle, наистина много хубави добавки. Въпросът е, че наистина съм си спрял работа с тях. Тоест, още съм в футбол, още съм от HD Muscle, просто не мога да правя нищо в момента. Нито мога да продавам, защото не мога, реално мога на хората, които са в Англия. Ако си така, че ако си от Англия и гледаш това видео, може да си поръчаш от HD Muscle с код VALIAN да получиш 10% отстъпка, съответно и хубави суплементи. Имам клиенти, които се вземат, доволни са естествено. Аз, както знаете за мене, аз работя с брандове, с които вярвам, който ме следи отдавна. Знаете, че съм работил от Селин Зал. Преди HD Muscle и сега HD. С един бранд за дрехи. Това е Gasp. И с Gasp съм вече близо година и половина стана. Код VALIAN 10% Селин Зал. What's up? Залът сме, няма толкова много хора, добре сме. И всичко, което ни трябва, е свободно. Започваме с загряващо упражнение задни бедра и след това правим тежки тяги. Така че днеска е тяга и после минаваме към още едно упражнение за задно бедро. След което минаваме изцяло гръб и може би леко ще довърша с трицеп, защото... Що не? На кой не са му нужни ръце? Мартин е тук, ще тренем с Мартин, няма микрофон, тъй че няма говорим, но ама мога му видите поне хубавата физиономия. 9 седмици преди състезание. Винаги, когато тренирам специално гръб и ще правя тяги, гледам да съм си направил яденето поне 2 часа и да се усвоя напълно преди тренировката, защото тягата много форсира и корема. Та не искам да връщам излишни неща, които съм слагал. Тъй, че в момента корема ми е празен, даже вече съм голен. Това е тениска от Бинус. Това е от Бинус, а това е на Better Bodies. И на Better Bodies имам код. Better Bodies и Gasp са е така, в смисъл една фирма. Просто Better Bodies правят по лайфстайл, Gasp правят по бодибилдинг, кода е същия, VALIAN. Та, който не е наясно, това тук, тази зала е меката на бодибилдинга в Русе. Тая зала има двама професионалисти. Мен и Геннади. А Русе има трима. Мен, Геннади и Радо. Русе е меката на бодибилдинга. И това е залата, която е. Може да пустим една друга зала, ще видим. Ако ще пустим, ще е утре. Понеже утре имам бутаща и там е окей да се направи бутаща тренировка. Ама ще прецена, ще видя дали съм на кеф. Всички уреди, които ги виждате, има само една машина точно, която не е на Иван. Всички друго е правилно от Иван, той са самоделки на Иван и повече машини са много хубави. Има някакво, дето, примерно, тая чест преса не ми харесва, защото ъгъл е много шиван. Обаче 90% от машините, 95 каучи са направени както трябва. Имаме много хубави машини и затова мога тренирам тук. Тега, между другото, не знам дали съм правил реклама на тези стили на Gasp, ама трябва да си ги вземи тия хора. Той са най-хубавите в стили,
Не са дебели, тънки са. Те са от биволска кожа. Грипа, който имате с тях, е просто жесток. Държат много хубаво, не убиват. Перфектни са любимите ми втирни. Не съм ги сменял. Мисля, че струват 15 евро от сайта. Хубаво сега ти газа да го усетите. Общо взето, са леки. Вече вкарахме едно нещо. Започва с тъ. Лекичко. Вести 28, 5X out. Добре, Баков. Баков е по-брутален по принцип. Затова мразя Бакововите повече, защото се свърна много на тях. 180, 20 връхи. Ай. Даваме към упражнение номер 3. Легна с галач. Само една вработваща серия. И вече работим. Две работни пак. 6-8, 8-12 или 15-20. Честно ви кажа, когато ме питат колко повторения да правя, всичките. Колкото можеш повече. Не гледай да си настроиш мозъка да влезе в някакъв диапазон на повторения. Гледай свой минимум, но не и примерно ще направя от 6 до 8, ако можеш да направиш. Ако си на 8-то и не си до тотален фейлер, защо да спираш да не направиш 9-то? Направи 9-то. Така че да, съветвам, прави всичките повторения. Няма повторения за маса и повторения за релеф. Упражнение номер 4, което ще правим лат пулдаун. Нямаме бак-офи, имаме стрейт сетс. Това, което използвам тук е андергрип. Сега ще видите как го правя. Хубава мъщна. Може и с дидръжката да се наглася, ама аз го правя с андергрип и го усещам да се добра функционалност. Работим. Първа работна серия. Сложил съм 80 кг на страна. Ще мога и повече. Минал цен заправих с 100. Не трябва всяка тренировка да е супер тежка. Трябва да се усещаш тялото. Аз вече съм в такъв период, да се усещам тялото. Знам кога с какво да работя, как да правя. И в момента усещам, че просто трябва малко по-лекичко. Но хубави качествени повторения. В момента се целим 8 между 12 чисти. Хубави. Това е репринч. Означава, че ако не мога 13, няма да правя 13. Три серии. Заграваме моите смусите. И после имаме само гребащи. Останали. Забрави. Правим първа работна серия. 110 кг на страна. Не знам колко ще направя. Амрап. Азмъч, репс, аз посибъл. Кому направя 15, ще направя 15. Но много хубаво усещам тази машина, особено като се наклониш малко към страната, която правиш и дърпаш, идеално усещаш. Нека тази в дънджен, ама няма по неща си. Високия репринч, който исках. Имах от 6 до 9, 9-ка стана. Точно на 9-ка ми беше фейлер. 12 до 15 за следващата. Правим. Упражнение номер 7, вече ясно знам. Гребане с прав лост на кабел. Това ми е едно от любимите упражнения за гръб, ако трябва да бъде чест. Усещам го много добре. Усещам го много добре. Да, усещам го много добре. Пак целя в 3 сетове, 8 до 12. Макс аутон съм в момента. Ще направя колкото мога. Ще видя как са ми килограмите. 102 кг съм това. Не мога слова повече. Мога слова дъмбеля, ама не искам. Не ме занимава. Целя и чести повторения в края на крайшата. Тук 3 серии и после минаваме към последното упражнение за гръб. Okay.
Хубавото е тук, че просто, не знам, моят гръб явно те е структуран, че идеално го усещам да ми работи при това гребащо. Сега, ако това на стесен хват няма да го усещам толкова добре, колкото го усещам с това широк хват. Гледам да съм леко прибран на вътре лакът, защото ги изкарам много навънка, ще удрям задно ром. А в момента целта е таргетирани пак. Зад, lower upper back, ама по изолация да ни удряме задното ром. Както виждате, правя малко по-странни повторения. Не правя само стреч. Правя всякакъв вид на движението, докато правя упражнението. На някой друг повторение мога да стречна повече. На някой друг повторение мога да направя експлодиращо издърпване. На някой повторение мога да направя по-бавно пускане. Гледам да има вариация от всичко. И по този начин съм сигурен, че удрям гърба по абсолютно всеки възможен начин. Имайте преди, че тази година гърба ми дръпна най-много като мускулна група, защото го сложих два пъти, го тренирам с разпределен обем и всякакви вариации на упражнения, но подбрани те, които усещам. Ако не усещам набирания, за какво да правя набирания? Така че да, подбора на упражнения също е много важен. Бара зет, докато ти бара зет, ще направим едно упражнение за трицепс. Няма да е проблем, как му гърба малко да почини, да възстанови глайкоген. Буквално се фристайлнах 10 или по 15, влезе малко кръв. Айде да има, се движи. Интересно ми да тренирам, когато си правя програмата по такъв начин. Интересно ми. И сега правим 2-3 работни серии, малко по хай реп рейндж на T-bar row. We're done for today, ladies and gents. Не ми се тренира вече за днеска. Приключихме, направихме още 2 серии T-bar row. Чувам да си имам пост-workout мила, който ще го види след малко. Между другото имаме още тениски, държим в кота. Така че, който иска тениска, New Blood Clothing. Аз сам ме яд. Не че сам ме яд, ама не искам да си носа тениските, защото да не ги цапам. Толкова си е хубава тениската, наистина. И материята и цвета всички сме барнали. Та тренировката мина както теля. Съвърна тренировка. Тренировката мина много хубаво. Имаше силичка. Днеска ми high carb day, тъй че позирането. Позирах малко. Просто в момента съм малко подут в корема и ми трябва няколко дена да отида туалетна и да си изпразня корема. Тук сме. И това е храненето ми след тренировка. Имаме 100. Май много лет. 120 грама боровинки, 40 грама протеин на прах, изолат, 1 грам сол и, естествено, как мога забравим, най-ценното и святото, cream of rice. На този път, понеже вече, както казах, доста удря глада, това, което правя, е, че си ги правя отделно. Правя си протеиновия шейк с ледени купчета, за да стане така по... като сладолет, канела, естествено. Правя го с ледени купчета и с боровинките вътре, стане по-като сладолет и отделно си правя крим оф райса. Просто както казах, когато си в дефицит, гледаш по всякакъв начин да направиш храната да е повече. Това проша ми напълни корема. Сега ще ви покажа как изглежда. Замръзени боровинки използвам, просто имат една идея повече вкус от нормалните. Перфектно стана. Това стана перфектно. Щом почва да се чува по този начин, значи съм се направил перфектния сладолет. О да. О да. Просто е супер. Не е чак толкова тик консистенция. Ако сложа повече лече, но не искам и да е баш като сладолет, искам да има малко течност. Слъши. Да, слъши. Та ето това е. Малко ценим. Чакай. Брат. Не знам какво ти кажа. Такъв 10-10, имайки преди, че е сезулат. И сезулат, и лед, да. И естествено, най-есенциалното към всичко това е да си ям оризовия гриз с бебешка лъжичка. Розова, при това. Това е културист, някакво повече кажа. Това е хора, това е за... Пардон за валка, пардон за светлината, момент. Преместа тук на свето. Да останете. Ти мете светлината. Да. Да. Благодаря ви, че бяхте с мен. Днес гледах този клип. Надявам се да ви харесал. Валката отново, така че ще има редовен YouTube контент. И съвсем скоро заминаваме към Испания. Като замислиш един месец. Испания, Дубай, почва интересната част. И затова ще говорим в друго видео. Какво точно следва в следващите седмици? Сега искам да се насладя на храненето. Скоро.